Имаме ли връзка? Така, слушай ме внимателно. Намери начин да проникнеш във вилата на Чавдар, която той ползва за свой офис и в която държи най-ценната си информация за всичко. Но преди това изчакай да получиш звуков сигнал по локитокито. Този сигнал ще означава, че съм успял да обезвредя защитните системи във вилата. След това влизаш и от теб се изисква да намериш една флашка. Намериш ли я, напусни веднага мястото. Но трябва да си бърз, защото ще успея да обезвредя системите само за малко. Включиш ли се отново, докато ти си вътре, ще бъде изпратен сигнал до снайперистите на Чавдар, които да стрелят по вилата. Успех!